Сега ми разказва за химна, който измислил и сигурно голямата поредна глупост, която сме срещали в предаването. Да, много голяма глупост, обаче това вече е химна на пионерските лагери и Министерството на културата и образованието. Ела, Вълчо, изяж ма, Вълчо, продай ма на верни твои авери още кръци. Това снимахме предаване по повод на проблемите в образованието и ставаше дума за това, че министър много обяснява всичко, но не казва как е приватизирал пионерските лагери. Защото всичко друго си говорят, ама за продажбите за далаверите си мълчат. И Сашо му хрумна, както винаги, поредния хит, който очевидно ще го издаваме на сингъл, най-вероятно. Ела, Вълчо, изяж ма още, продай ма. За пионерските лагери. За пионерските лагери. Добре, къде те спират? Къде го знаят хората? Ами хората го знаят, ей сега долу една ма спевак. Какво ти казва? За химна. Дет съм пял. Тя вика, това е от старите пуснопойки. Викам, не, аз го измислих. Ето така върви предаването и химните на предаването. Старите песнопойки нямат такава песен. Няма за Вълчо. А Вълчо е Вълчев. Вълчев, де той е. Вулкан, нали така го пише.